Здравейте! Последната седмица на ноември продължава със спокойно и приятно есенно време и до края на днешния ден валежи не се очакват. Денят започна с кратки мъгли в низините и разкъсана средна и висока облачност в останалите райони. В следобедните часове от запад на изток облаците ще намаляват и почти навсякъде ще се установи слънчево време. В повечето райони е тихо, а на места се усеща съвсем слаб югозападен вятър. Утрото на много места отново беше мразовито, но максималните температури ще са с типично есенни стойности и ще достигат между 7 и 12-13 градуса. В планините времето също е спокойно и подходящо за туризъм. Сутринта имаше малко повече облаци, които през следващите часове ще намалеят до слънчево. Вятърът е доумерен от северозапад и температурите в зимните ни курорти ще достигат 5-10 градуса, а максималните по върховете ще са над нулата. След снеговалежите през последните дни по високите части има до около 20 см снежна покривка. През следващите няколко дни времето в нашата страна ще остане сравнително спокойно. Към края на тази и началото на следващата седмица обаче очакваме пред Балканите да премине средиземноморски циклон, който ще донесе нова порция валежи у нас. А сега ето и подробностите. В сряда и четвъртък до обяд на места ще се образуват мъгли, а през останалата част от деня се очакват и временни увеличения на облачността. Валежи не се очакват, а максималните температури ще достигат между 10 и 15 градуса. Петъчният ден ще започне с намалена видимост на места, а по-късно от северозапад облаците ще се увеличават. При вечер в Западна България ще започнат и валежи от дъжд. През почивните дни ще бъде предимно облачно. В Западна и Централна България ще превалява дъжд, докато на изток ще остане почти без валежи. Ще застудее и температурите ще достигат между 5 и 10 градуса. Такова време ни очаква спокоен ден на всички.